Ти? Как беше? Ами, много бързо. Значи, в миналата година ми строеше много тегло това трасе, много бавно, много жега. Тази година трасето беше много бързо. Много бързо. Интересното беше, че в началото паднах и доста хора ме изправяха, после изправях и доста хора. И в последствие седят, гледам пред мен Бойко. И се пълно да го стигна този Бойко и въртя. И няма да стигне този Бойко. Виждам го за всеки завод, обаче няма да стигне. Пълно време спя да го виждам, викам ясна работа, Бойко ми е заминал. И карам. Аз пълно време не спусках да гледам маркировка, няма маркировка. Викам, сега дали съм тук, я ще се бъда за всеки случай малко по-назаде. Бързам се назад и гледам Бойко зад мене, спрял спукал гума, ама на 20 метра зад мене. И продължих надолу и през цяло време съм казал съм нещо. А проблеми с маркировката имаш ли? Ами точно проблеми не, просто на места на деца трябва да забавиш, да се отгледаш. Не мога да караш през цялото време на юруш, просто трябва да се отгледаш, за да я видиш маркировката. Нормално е. На места имаш там, където имаш разклони, но то се вижда, че не е главен път. Така че според мен няма как да се объркаш, пък аз колкото и да е, миналата година го карах трасето, горе-долу го знам. Абе, добре, интересно. Интересно ще видим утре. Самото трасе харесва ли? Да, аз моето не съм карал, харесва ми. Бързичко е. Сега имаш на места доста големи коловози и песъчливи, които си бяха така, когато ги миеш наскоро, са си интересни. Да, беше, не можахме да се сборим с никой, защото нямаше никой покрай мен, ама и утре е ден. И така. Какво сега да покажа? Успех на всички. Успехи на теб.